Здравейте и добре дошли на канала Остър като бърсач. Аз съм Август и след един месец пауза продължаваме напред. Днес всички продукти, които ще ползвам, не са били показвани на камера, наведнъж на клип. Сапунът, който ще използваме, този, сравнително нов за мен, Barista Renman Roll, който идва в базата Soft Hard. Това е сапунът. Принципно е имало друга опаковка, но и до там ще стигнем. И това е списъкът с съставки, ако на някого му е интересно. Така, вече съм го сложил в купата. Кафени кафе на цвят. Да изплакна лицето и да започвам да правя пяна. Да не го надарем. Принципно, по-рано ще да направя клип. Обаче, последния път, като се избръснах с един от бърсначите, малко си разпорих лицето. Ей, тук просто една голяма резка се получи. Но това си е абсолютно моя грешка. Четката, която ще използвам, вчера направих клип за нея, ломо бръш. Това е. Ето я. Тук, това отдолу. Космите. Надявам се, че не. Това е четката, която ще ползвам. Много удобна. Все още не съм свикнал съвсем. Но, защото се оказва, че има разлика между космите и изкуствените косми. Има тънки и дебели, което аз не знаех. Но вече знам. Така че, реално, трябва просто да посвикна малко. Но хубавото на тая четка е, че с дълга дръжка, а за това е една от причините, поради която я взех, и ръцете ни ми се мацат докато правя пяна, което е голямо удобство за мен, защото мен това ме дразнеше много в другата. Постоянно да трябва да си избършиш ръцете, да се спрежда, такова, така малко. Дай да вземем нещо малко по-удобно. Та така. Barista Renman за компанията е създадена 2013-та. В момента мисля, че се ръководи от един човек, забравих му името, майка му и баща му. Правена е 2013-та и в началото нещо, което отличава Barista Renman от останалите занаечи на сапони, американските поне. Може би с сапонифичова ресина имат общо за това, което ще кажа, но са базите, които постоянно излизат нови и ги подобряват и прочее. Първоначално в 2013 година са започнали само, така са били поне наречени Black Label, White Label, и това е било до 2015 година. 2015 година се появява първата им така по-сериозна база, Glissant. Тя е до 2018 година. 2018 година се появяваше така всеизвестният Excelsior, както всъщност се казва и първия сапун, има и така сапун, който е всъщност с, поне така го пише, с аромат на барбършоп. На бръснарница, де? Оттам са за... Това е първия Excelsior и мисля, че тогава реално придобиват по-голяма слава, защото е много успешна база. Не съм я пробвал, Васил Хацаров и име. Някой ден мога да го помоля да взема да пробвам. Душил съм го, но не съм го пробвал. По това време, някъде около 2018... Не, всъщност 2018-та... Май 2015-та има специална база за хора, които не искат вегански варианти, и се създава, забравих как се казваше, но имало и вегански варианти, но 2018-та го прекъсват.
2020 година се появява Omnibus. А, глупости, Omnibus тази година. 2020 се появява това... Softcard сериите, ако не е 2019, мисля, че е 2020. Се появява Softcard сериите, което всъщност е и този сапун. И тази година, наскоро, преди 2-3 месеца, се появи последната им база, Omnibus, която уж, доколкото казват, е последната, която ще бъде. Няма да има повече бази, дали ще е така, не знам. За сега има само Левиатан. Има, мисля, 3 или 4 сапуна, които са в Omnibus базата. Аз, честно казвам, съм супер доволен от този сапун SoftHard серията, базата, и не знам колко може да се подобри повече да се направи, но някой ден мога да пробвам. Така че, защо се казва Бари Старенман, човека, който трябваше му запомни името, но го забравих. Старост, не радост, човек си губи паметта. Е учил право по това време и казва, че баристър е жаргон, който се е използвал в английския език за адвокат, пък ман идващо от мъж, защото това е на времето е било главно професия направена за мъжете. Ето така се развива сапуна, още не е готов, но произвежда много пяна от много малко количество. Много, много хубав. Аз съм много доволен. Миризмата е много специфична. Това беше нещо, което реално ме спечели в този сапун да го поръчам. Казват, че е много поляризираща, макар че аз не мога да разбера. Midnight Stag разбирам защо е поляризираща, но точно този не мога да разбера. Вярно пише, че е с кожа, мокра земя, пръст, трева, какво още там имаш? Имаш и не, дим, кожа, да, май го казах, тютюн и сумат и още неща, които не мога да спомня. Но мен ми е много приятна, даже има някакви леки флорални нотки, но цялостно е много приятно, даже бих искал да е още по-силно, но за жалост Бари Старенман не са, поне този, аз други не съм имал, не бих му дал 4. 5, ако съм много щедър. Не, Midnight Saga е определено едно стабилно 8, което бих искал всички сапуни да са такива, но за жалост няма как. Добавяме вода, почти е готова да се хидратира и ще почваме бръсненето. Надявам се да не стане прекалено дълго, всеки път се надявам и всеки път се провалям. Но това е положението. Ето, но още не е готово, още вода може. Нещо, което определено ми прави впечатление, че американските сапуни поемат много вода. Ето, тези връхчета са много важни при правенето на качествена пяна. И в момента ги има, но мисля, че може да е още косъм, че малко по-добре хидратирано. Само да не я щупиш, защото като стане прекалено много, пък тогава... О, красота! Красота! Идеално! Така, да намокрим пак лицето, че той изсъхва, докато лямко. Няма как. Още не съм казал, макар че от заглавието сигурно ще се разбере, не съм казал кой ще е бръсначът. А именно... Филармоника. Да. Така си известната и уважавана в цял свят. Филармоника. Double Temple, Хосе Монсерат Пол.
Много, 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 много добър бръснач. Това ми е петото бръснане с него. Една от причините, поради които не се е бръснал, не се бях бръснал на видео отдавна, поради факта, че искам за личен кер да се бръсна на спокойствие, да си мълча малко като медитация, пък иска да тесам, няма да излезам сега с чисто нов бръснач, аз имам 30 кусове бръснения, все още новобранец и ха-ха, нов бръснач, сега ще го покажа за първи път на клип. Не, трябва човек да има малко опит преди това, да натрупа бръснения, да не е баш първото. Та се обръснах 10 пъти, 5 с филармониката, 5 с един друг бръснач и него ще го покажа. Това, което си извадих като извод от тези два нови бръснача, е, че като чили филармониката е по-удобна за голяма брада, като другият е по-удобен за, така да се каже, ежедневна брада. Отново да покажем лирата, която е тук. Хосе Монсерат Пол, лирата отново на танга, 14, това е най-големият им размер. И тук евентуално може да се види по-златата, ако позволи камерата или осветлението. Размера е бая голям, 24,2 е почти 8,8. Почти. На ръба на 8,8, но това е положението. Много е, много е мек, нищо, че като топъл нож през масло минава, просто е феноменално. Брадата е на 5-6 дена. Мисля, че миналата събота си разпорих тук брадишката. Може и да се вижда на клипа, не знам, ще видим. За нищо я няма тая брада. Малко история за самата филармоника. Той има бая история. За жалост не мога да запомня всичкото. Испански бръснач. Почнал 1915 година. От 1915 година забравих смисълта. Много се концентрирам да минавам много леко. От 1915 до 1967 е първа, значи на 4 генерации ги категоризират. Първата е от 15 до 67. Като всяка една генерация си има своите специфики. Мисля, че на първата ни пише. Не мога точно да кажа, защото и там много подробности има, които не успявам да хвана.
чувство на ръката да бърша. Втората генерация е от 67 до 79. Този мисля, че от тогава, но не съм сигурен, може и преди това да е. Трябва по-подробно да разгледам спецификите на годините. След това, трета генерация е между 79 и 85, след като Хосе Монсерат умира. И нещо, което аз знам е, че там на танга и го поема сина му. Там танга, на танга пише само Double Tempo, нали, двойна закалка. Името на Хосе Монсерат го няма. И принципно се води, че това не са толкова добри брасначи. По-скоро на късмет. И след това, четвърта генерация е от 85-та до 90-та, след като сина умира и го поема дъщерята. И вече тогава съвсем вече са били, качеството е паднало. В 85-та е имало някаква пандемия на спин и така нататък. И мисля, че тогава в Испания са забранили тези бърснаши да се ползват от бърснари поради съображения на спин и така нататък. И цялостно им запада продажбата и като цяло всичко заминава, но да, от 85-та до 90-та, които забравих точно какви са подробностите, около какво пише. Отново няма Хосе Монсерат Пол, няма на танга, има само Double Tempo, двойна закалка или каквото. Но те, което аз съм чел, че изобщо не се препоръчват, че са доста лоши. Като цяло, ако ще купувате браснач филармоника, е хубаво да има на танга написано Хосе Монсерат Пол. Нещо, да. Има няколко вида, нали, от първата генерация. Втората също ли, но главно от първата, нали, тип, вид Double Tempo, двойна закалка. Има медальон Таурино. Който също е двойна закалка. В смисъл, същата стомана е било правена по същия начин, просто е било тук вместо Double Temple е имало бикове, не знам си какво, глигания. И са били само 13, медальон Таурино са били размер 13, които са 6-8. Има също и Sub-Zero, Sub-Zero с C, ма предполагам Zero, което е нулата, където метода на закаляване се различава с това, че след като се нагрее
стоманата се потопява в... мисля, че беше течен азот. И... това по съвсем различен начин нарежда нишките вътре в самата стомана. Те вървят за бая пари. Стотици долари. В принцип и филармониката като нещо, което вече не се произвежда, доста цена върви. Аз бях изключително голям късметлия да... изключително голям късметлия да забравя да се изчиста глупостите от телефона и да ми свърши мястото. За втори път ми се случва това, но реално не изпъс усетих се някъде 20 секунди след като е спрял, така че всичко е точно. Какво да правим, случва се сега. Не е нарочно, мислих си за всичко, нали? Като цяло, както обичам да казвам, не е тъп да си лесно. Аз реално си направих пяната, дето искам. Няма вече... бих казал, че също така, както би станало и с другата четка. Синтетичните четки за мен са върха просто. Много удобни. И все за цял живот, защото няма да капят косми. Меки са, удобни са. Какво по-хубаво. Айде им сега контрък. Много меко. Много меко. В момента чакам една пратка с мостри. Колко мостри са? 20 ли са? От най-различни производители, Барри Стринман, Саурта на Witchcraft, House of Mammoth, Declaration Grooming, какво друго имаше? Забравих вече. Chiseled Face. Chiseled Face ми е много любим спун. И като представяне, качество на спун и като белизма, поне този който. Не този, който имам. Някой ден мога да си остана само с него. Но имам подозрение, че... от тези монстри, поне една от тях, ще бъде поръчен голям спун. Много добре. За сега бих казал без раздразнение, но втората контра ще е тази, която ще кажа реално. Аз промених малко техниката си, защото осъзнах, опа,
осъзнах, че прекалено много натискам. Но за това човек се учи все пак. Никога не мисля, че някога ще успея да правя бързи бръсения, поне бързач. Просто поради факта, че ми е прекалено твърда брадата, прекалено гъста на места и трябва човек да е много внимателен и нежен, за да не си причини раздразнение. Или ако има, да е минимално, което едно от 10 за мен се равнява на 0. Много хубав формат. Не беше това, което очаквам, но е хубаво. Мисля, че му е 10-то ползване. Тази секунд. Само него съм ползвал последните 10 бръсени. Още не е зараснало, да. Бая са. Това се нарязва хълния път, ама. Какво прави човек? Случва се. Сигурност не беше нарочно, тъй че... Може малко пак. Може да се каже, че това в момента ми е любимият. Браснач, много е, много ме харесва. Ама много. Просто е толкова ефективен и също време толкова мек, че няма да къде. О-о-о. Я ти кефа. Добре. На часа, аз забравих спомена, часа 12.
цялостно имам, но това вече ще е много, много... по... бързо. Може би ако правих само по две минавания. Ама, аз не мога да се обръсна. Ей така, просто искам да е гладко, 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 да никога да не е расла брада. Като ще правиш нещо, го правиш като хората гладък, като с такова. Тей. Пил малко ръпил. Той се чува. Тук ме е така и не на по този начин, няма да видим. Добре, готово. И ми отне само 100 години. Ама съвършенството си съвършенство. Бах, хайде кепа. Браво. 30. О, с... ми казвам минимално раздръгнение. След 5 паса ли са, колко са, само да покажа, количеството, което сложих, беше, може би, грамово зърно, не повече. След 5 паса, да покажа, какво е останало. Поне за още 2-3 паса. Цяло грамово зърно. Не повече. Много економично се бъде. Много пяна, много хубава пяна. Е... не знам колко бръснение ще изкара, аз не знам дали ще го запазвам, ще го продавам ли, какво ще бъде, за сега го запазвам.
но тъй като искам да държа 4-5 секунда, не повече, може ако някои от тези, които очаквам да харесат повече, да го заменя с някой от тях с типуса и да видим какво ще усеща нито. Няма. Почти има. Няма. Да. 0,5 до 1 раздразнение. Пред за мен е 0. Абсолютна 0. А, какъв кеф. Браво. Толкова гладко. За втори път спирам. За хубавото нещо е, че точно горе-долу, когато ще да спирам, аз така иначе клипа. Време за aftershave. Смятам, че това върви идеално с този сапун. Тегъв after. Хубав. Балсам ден. Някой ден ще си купа това парфюм на Midnight Stallion. Трябва да видя как да го прекарвам, защото от Америка. Много яко. Много яко. Между другото, по случай на това, че вече има 50 абоната на канала, смятам да направя едно раздаване. Ама това ще е в близкото бъдеще, следващия или последващия клип ще го направя. Ще направя, нали, клип за това нещо. Така че, да, има време. Ай, сега и батерията ще ми свършва. Нека да свършва. Така, какво ползвах днес? Четката оставих в другата стая, все едно. Това е бръсначът, филармониката. Страхотен бръснач. Всеки, който има интерес, препоръчвам да си намери и да си вземе. И aftershave е ясно, аз го ползвам вече. И отново сапуна Barry Sarenman, страхотна база, страхотна пяна. За жалост, защото не мога да го през автора не мога да го помириша, но би ми се искало да е косъмче по-силен, но качеството компенсира страхотна хлъзгавост, страхотна възглавница, гъстота, хидратираност. Препоръчвам. Soft Heart, те сега е Omnibus, ще е още по-добре сигурно, така че като цял Barry Sarenman препоръчвам, който аромат се изберете, трябва да ви хареса, предупреждавам, че са малко сложни за възприятие, но това е положението. Това беше пак 100 години стана клипа, но поне беше много кеф, много се изкеф. Така че допълнително ще има за раздаването информация. За сега в 12.10 или колко се пада, желая на всички меки бръснения, приятни бръснения, не карайте пили и до нови срещи. Чай се!